Здрасти хора, аз съм Скрапи, с мен е Байхо и един от играчите сървъра ми. Сървъра ми е Private, казва се Grandcraft. Може да кандидатствате отдолу в описанието, ще има линк към групата. Това са играчите, за сега някои от тях може да ги знаете. И така, в момента е... преди малко пуснах сървъра. Има логин, има автосейф и къпривет на честове, това са единствените плъгини. Да, ако сте в сървъра, надявам се да ви е забавно, ако гледате клипа. Така, ще започна да оцелявам сега. Той вече почна, защото е дебил и не мога чака. Така, нека из... малко бреза да съберем. Текстчер пакът е Faithful, също ще го имам в описанието. Линка в него. Еми да. Супер. Ти с кой си? Какво му спомена, тук е там, он е супер мил. Хубави ли? А? Он е якия. А, не. Ага. Е мил крафт. Също така, ако вече сте гледали групата ми, там пише клип за... клип за сървъра. Не е задължително да снимате клип за сървъра, просто да имате някакъв клип, с който да ви видя дали може да играете, смисъл да оцелявате да едите роти. Не е задължително. Ей, брат, аз сега тръгнах към тази пустиня, където Девика ще си намерил село. Също ми дали ще бъде. Към тази пустиня, където Девика ще си намерил село. Аз те виждам даже. Да, който аз си дам храната. Абе, не ми трябва храна, аз си намерил. I can't survive, you can't. Да не пъкни това тропа дни. Я цукът ти праща мазма. Та, плюнчиста. Ето, я съм запътил. Това ти интереш. Да ти намеря селото ти. А, ето, намерих го. Това е само малък горе горе. Какво си я сграби? Яко гриф от всяка един. Е, грифо. Вау. Доста променен е грабът на Faithful за тези фенове, които вече си играят с него. Доста хубаво. В момента става нощ и ще спра клипа, докато стане ден. Здрасти хора, върнах се. Отидох до селото, видях, че ограбил честа гъняна. И сега се върнах. Върнах се тук, за да си направя инструменти, че виждам, че е открит къла. Как първо ще направим на една кирка? Какво кирка си направили? Дървена, няма друга. Хора, ще се върна след малко, докато я изхъба да събирам къбъл, няма смисъл да гледате, няма какво да ви кажа. Извинявайте, че спирам клипа, просто... О, да, сигурно. Върнах се, събрах точно 60 къбъл. Да не кажеш нещо, че съм чипал и таки работи. Ще си направим всички инструменти. Секунда, че забрах да се направя меч. Най-важното за мен. Това в селото ли ще такова ще бъдам? Не, ще го да огледам нещо, ако не си убрал. Аз да не съм убрал, ти да гледам си. Е, често, като гледам, не си го беше взял да... Е, често, ама вътре в често взех селото. Е, и какво имаше в често? Три желязо, точка, три желязо. Я, какво е това? Ей, не си убрал бух, шефове! Е. Е, какво е? Аз ще ги обърх. Да, там бъл ще опиш. Ще огледам всички къщички, като те гледам... Аз като ти ти събирам са. Като те гледам къв си кръг, едва ли си обросил? Ето няма повече къщи. Ще тръгвам нататък, че виждам хубава зона. То няма нищо там, че да съм това паднеща. Тук виж какво. Вижте хора тук колко хубаво кладен, че. Малко дърво да съберем. Също забравих да кажа, че в сървъра може да се пранква, не да се грифи, да се пранква. Защото някой от вас не може. Да се пранква, в смисъл не си ли гледавай ли сега? Нищо. Пранк, знаеш какво е пранк? Не. Еми, примерно, шега, да речем, в смисъл като шега. То си е шега, не? Примерно, някой ти намира къщата и може да ти я напълни с гравел, с всичко да ти я напълни, ти само си изчистиш, не да ти грифи. Ага, не е ясно.
И ти така му направиш, ако искаш. И по... Ама трябва да пише от кой е смисъл на табелка. За да... И миг да те напълня с купащите ли. Да. И после... Okay. И после на това къде си му го направил, той трябва да си го чисти. Ах, намерих Chicken Little. А то в процента на друго си. Мечти, мечти. Що? Не знам. А, хора, да знаете, че аз ще играя извън снимачно време. На нея каже то, ти си го читам, таки работи. После разбира се, ще... А, да. А, после разбира се, ще ви покажа какво съм направил или събрал. Като първия ден, като за първи епизод едва ли ще строя къща към трети, четвърти или пети може да строя. Или зависи, зависи какво е настроението. Или към 15, 20. И до тога вече има бикани. Тук намерих сумати кокошки. Отново се извинявам, че да я паузира в клипа. Просто няма смисъл да гледа как бъркало съм. Бериш? Бъркало. И виждате тук мина, сега ще влезе в нея, само си вбия друга чика. Ако ти казваш, ще намеря друга сила, ти не ми гледа, защото майко мила. Намери ли? Кутко, майко, майко, по-огромно човек. Браво. Мака, къде е смисъл на ковбая? Свежен, какъв позна ти? Какво си говоря, бе? Ти на пясък? На пясък? Ага, за екстрим хилс. Върх, върх, върх. О, аз така си сега на босна сега. Е, моето село няма да спеш. Да не съм тренал, че го пипам. Ох, мали, 2, 4, 6 гласа. Железни гащи, звездно чулче, още една звездна чулка, железна на гръби чулка и добро. Ех, машина. Ама ако имаш диамат, нямаше ли си кефиш? А? Ако имаш диамат, щеше ли си кефиш? Силата се... Чко, за да първи 15 минути вече имам две железни ралки, а силата се. То я сега влизам в мина. Да, бе, това да се добра, си добро. То в тази мина не може. Да, да, да. Там за всичко е всичко. Еба си ми напърваме нещо интересно. А, намерих си яра. Вече нямам ко. Спусах си му спорта. О, още айран. Ти си кифи, че имаш айран на работи, ама аз си намерих повече айран, колкото ти. Колко айран може? Е, не, малко още, ама 11 за само. Още на повече. Още много айран, никога виждам много. Така, бак, така. Уау, някакъв скелет нинджо. Да не пъхна някой крипър. Скайпа ми е скрап и дол на геймплей, ще го напиша пак в описанието. Ако нещо по-подробно искате да ме питате ли за фенове, които още няма. И така. Няма още да спирам клипа. Само да не стане твърде дълъг, защото няма как да го кача. Само да обера кол и спирам клипа. Между другото ще паузирам клипа, за да видя колко дълъг е станал. Върнах се и клипът е станал на перфектно време. Затова ще го спра.
защото ще му убие скелет, между другото. Има един гаден скелет. И това беше от мен. Абонирайте се за клиповете ми, гледайте групата, кандидатствайте, забавлявайте се. И това беше от мен. Довиждане.